Здравейте! Днес от Автодом ще ви представим спрей за почистване и освежаване на климатика. Спрея работи последния начин. Има една тук далавера, тръбичка, която се мушка с отвора на спрея. Разтръсква се много добре, след което във всеки въздухоотвод на автомобила пъхате тръбичката колкото се може по-навътре и пръскате. Достатъчно е няколко секунди. Пръскате. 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 След като сте напръскали, трябва да изчакате няколко минути и да запалите автомобила. И докато чакаме, тук имаме една четка, с която може да почистиме тези въздухоотводи. Спрей, освен че почиства климатичната система,